Добър вечер! През утрешния ден с умерен на места и силен вятър ще нахлува хладен въздух. На Балканите температурите още малко ще се понижат и почти навсякъде, с изключение на Южна Гърция, те ще са по-ниски от обичайните. У нас тази нощ по-значителна ще бъде облачността на Централна и Източна България и там ще вали дъжд. През деня отново ще има валежи, на повече места те ще са в планинските и източните части. Там, както Дунавската равнина, ще бъде и доста ветровито. Температурите ще са до 25-26 градуса, по-високи ще са само в най-южните части. По Черноморието ще е облачно, ветровито и на много места ще вали. Температурата на водата също ще се понижи, а вълнението ще се усили. И в планините ще захладне, ще паднат валежи на места с гръмотевици. Вятърът по билата ще е силен от северо-запад. На 1200 метра ще е 15 градуса, на 2000 около 11. Северна Европа е под влияние на ниско налягане. Там отново ще бъде облачно, дъждовно и хладно. На по-голямата част от Южна Европа ще е слънчево и виждате значително по-топло. На места в източната половина на континента, главно в часовете след обяд, слабо ще вали. У нас в понеделник валежите навсякъде ще спрат и облаците ще намалеят. Вятърът ще отслабне най-късно в източните райони. Във вторник и сряда ще бъде слънчево и почти тихо, а температурите отново ще се повишат. Такава е прогнозата за времето. Останете с нас!